taj sigurni je džoker. Ginkgo Prim Max. Podobra pamet i koncentracije. Krediti za malkije biznis od Raiffeisen Bank. S nas je lesno. Седнах си на удобното столче. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате Стани богат, аз съм Ники Кънчев. Днес като начало ще ви дам някои от моите интересни факти. Знаете ли какво е пишело на визитката на Ал Капоне? Е, не е пишело шеф на мафията. Пишело е Ал Капоне, търговец на мебели. Ами като се замисли човек, то си е до някъде вярно. Правил е легла с капаци. И така много дълбоко се е спял в тях. Но стига вече с тези безполезни знания и съвети. Време е да видим как ще продължи играта тази вечер господин Георги Павлов от София. Първо да го наградим с аплодисменти, че е наш гост. Си. Жоро. По средата на играта си, даже в самото така предмостие, имаш възможност да спечелиш много повече от тези 1500 лева. От миналия път знаем, че имаш собствена рекламна агенция, че работят хора за теб, че ги менежираш. Кои са плюсовете на тази професия и кои са минусите, когато се работи с хора? Ми аз предишния ден казах контакта с различните хора, които се срещаш. Mm-hmm. Това е, може би, най-основното. При всеки човек е различно. Значи, при един клиент може да пробиеш с един сувенир, на другия ден или при другия клиент отиваш с същия сувенир, той се оказа, че още не му харесва. Или въобще няма идеята в неговата концепция да прави подобен сувенир. Да влезе това нещо. Да. Какво си казваш тогава? Какъв извод си правиш? Ти предлагаш два пъти едно и също нещо. Да. Не. Аз точно това обяснявам, че не трябва така да се работи. Смисъл, идеята да успееш да влезеш под кожата на клиента, за да разбереш точно той от твоя нужда. Един от твоите служители определено ти е влязъл под кожата и това е Любо, който за втора вечер е заедно с теб. Любо, ще ни се представите ли малко по-обстойно, освен това, че работите с Жоро? Някакви интереси, семейство? Ами не, разведен съм, всичко е наред. До тук добре. Добре почваш. Интереси, кино, музика. Хубаво. А твоите интереси какви са извън работата? Ми, моите интереси са общо взето същите. Кино, голям киномаса. Така ли, гледаш всичко на... Последните десетина години и вече не гледам всичко, тъй като за мен киното по принцип се развърза всичко, вече само ефекти, харесвам по-стойностни филми. Mm-hmm. А в какво направление на киното си фен или така? Иначе голям фен съм на филмите на ужасите. В началото на 80-те... Ти така изглеждаш. Мерси. Да си фен на филмите на ужасите. Извинявай. В началото на 80-те, които бяха филмите, тези характерните, тинейджърските, на Петък 13, за Хелоуин, за Майк Майерс, филмите. Да. А днешно, сега от по-новите, Написък съм голям фен. Написък. Да играем. Да почваме с въпросите, които ще носят пари. Да. Дами и господа, Георги Павлов от София продължава своето шоу сега. $2000. Колко градуса е разликата между изправения и правия ъгъл? 30. 45, 90, 180. Математически, ако трябва да погледнем, разликата между изправения и правия ъгъл трябва да е 90 градуса, тъй като от 180 градуса, колкото изправения ъгъл, като извадим правия, който е 90, се получава точно 90. Дрим. Любак, твоята версия по въпрос? Нямам версия. Шефа винаги е прав. Да. Точно така. Верен отговор. Нагоре? Да. Познавач и експерт в приготвянето на какво е професионалният бариста? Пица? Кафе? Джунер? Гофрета? Звучим италианско. Бариста. Тоест, на къде е
те дърпа? Ми, ориентиран се повече към пица или гофрета, даже по-скоро гофрета. За съжаление ми бяга от... Майсторите на дюнери, как се казваха? Кебапи. Ами, добре, нека да попитаме публиката. Да. Ориентирай се с някои от джокерите или няколко. Просто търси истината. Дами и господа, гладнички ли сте? Примерно, или ви се пие? Познавач и експерт с приготвянето на какво е професионалният бариста? Пица, кафе, дюнер, гофрета. Гласувайте и погонете на Жоро сега. Доверя на публиката. 64%. Не го знаех. Ти беше за други. Влечеше те на друго място. Да, не го знаех. Интересни сте, не го знаех отговора. Така че ще се доверя на публиката. Верен отговор. Кафе. Да, кафе. Да видим. Бариста всъщност е италианската дума за барман. Наложила се с автентичното си звучене, но и с ново значение в различни езици. Бариста не е просто човек, който прави кафе, а човек, който прави кафе както трябва. Той владее дори лате арт, което е изкуството да рисуваш. Как ме гледаш? Точно така ме гледай, аз ти показвам на теб. Да рисуваш върху чашката с каймака, пяната. Той прави фигурки. Верен отговор! Браво! Браво! Жоро не го знае, вие го знаете. Е, това не може да бъде. Вие сте по-умни от Жоро, това не може да бъде. Вие сте италианци, да. Препечени. Арабика. Привесена с малко италианско. Хубаво, Жоро. Пошегувахме се. Сега много важен за тебе изпит. Да. В кавички, разбира се. Скока върху тази сигурна сума. Да играем. Кой писател свидетелства, че в своя творба е изобразил себе си под името на младия поет Бръчков? Любен Каравелов. Петко Славейков. Иван Вазов. Захари Стоянов. Въпрос за чек и 5000 лева. Моля ви, играйте вие вкъщи. Ако дадете верен отговор, аз ще ви дам 5000 лева. Захари Стоянов. Записки по българските въстания. Да. Иван Вазов има само 4 романа. Подигото, продължението му. Любен Каравел със сигурност не е. Защо? Не би написал според мен нещо, в което да използва в себе си. Той повече даже е предпочитал да усмива хората. Петко Славейков. Нека ползваме втори жокер. Да се обадим на моята кума Дори Габровска. Нека се обадим на Дори Габровска сега. Защо избра кума си? Ами тя е английска филология. Предполагам, че би трябвало да знае. Освен това се занимава с превод на литература. Да, супер. Ало? Добър вечер, госпожица или госпожа? Госпожа. Госпожа Габровска, здравейте, Ники Кънчев съм от Стани богат. Здравейте. Много ми е приятно, ще ви ползваме като жокер. Как сте, в добра кондиция ли сте? Ами, надявам се. Супер, става дума за литература, а вие сте спец по литературата. Кой е последният роман, който преведохте, или? Който преведох? Ми да, или? Димна завеса. Димна завеса? Да. От кое, бе, не съм го чул? От Сандра Браун. Трябва да четем. Повече трябва да четем. Аз гришам четема, ти не го харесваш. Не, не го харесваш. Що бе, много добър бе. Да играеш за пица. За мен е медиен продукт. Да играеш за пица сега последния роман, но бе, добър е. Добре, това са разговори между мен и Жоро. Сега сте между Дори и Жоро. Старт. Дори, здравей. Здравей. Кой български писател свидетелства, че във своя творба е изобразил себе си под името младия поет Бръчков? Каравелов, Славейков, Вазов или Стоянов? Вазов. Вазов? Да. В Подигото.
Не, в Немили на Драги. Немили на Драги? По областта? Да. Добре, добре. Благодаря ти. Ай. Чао. Чао. Верен отговор С. Иван Вазов. Окончателно решение? Да. Може да тръгнеш нагоре с 5000, но може да паднеш и надолу и с 500 лева. Имаш и трети вариант. Да. Не, доверявам се. Да видим. Маркираме, да, да видим. Дами и господа, ако искате и вие да поиграете в Стани богати, да играете тук, изпратете SMS с текст TV на номер 1582. А играта на Жоро ще продължи или ще бъде до тук. Това ще узнаем след рекламите по Нова телевизия. Здравейте ви отново, сте с Стани богат. Сега продължаваме с играта на господин Георги Павлов от София. Много сериозен жокер се намеси във вашата игра. Човек, който знае. Не беше никакъв проблем за госпожа Габровска. Кой писател свидетелства, че своя творба е изобразил себе си под името на младия поет Бръчков? Любен Каравелов, Петко Славейков, Иван Вазов или Захари Стоянов? Тя ви насочи към Иван Вазов. Вие се съгласихте. И трябва да кажем, че това е герой, който се появява в две знаменити произведения. Не в едно, а в две. Те са кръвно свързани. Ако е Немилия, а не Драги е едното, повестта другото кое е? Чичовци. Хъшове. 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 Това е пиеста. Във варианта на Александър Морфов, Народния театър, Бръчков се играе от един много млад и талантлив актьор. Валерий Йорданов. Верен отговор вие давате и продължавате напред. Жоро, 5000 лева, но средни аплодисменти. Това е само началото за него. Средни, средни. Лекичко. Това е само началото. Той може много. И ще стигне далеч. Дори беше първият ми избор за жокер, когато подавах. Ним брал. Нагоре. 10 000 лева. Какво се случва според поверието с човек, който излъже пред устата на истината в Рим? Унемява. Ръката му се отрязва. Никога не се връща в Рим. Проговаря италиански. Не би трябвало да проговаря италиански, тъй като всеки би отишъл в Рим и би излъгал. Никога не се връща в Рим. Също не би било според мен нормално. Ръката му се отрязва е много... садистично. Садомазо. Според мен е човек онемява. Това ми прилича на... Има една пещера... до Триград. Не дяволското гърло, а... За съжаление ми избяга от главата. Там има... На едно място се залепват монетки. И ако ти падне монетата, значи не си... Ягодинската. Ягодинската, да. Избяга. Те са две. И... Просто ми прилича на подобен въпрос. Там какво е поверието? Ако си сложиш, има едно място в пещерата в Ягодинската, ако си сложиш монета и тя не се залепи просто от варовика и ти падне монетата, значи си грешен човек. Затова тук... На теб какво ти се случи? Падна ми монетата на жена ми, на дъщеря ми. Ще гориш. Се залепиха, после ме изядоха. Ще гориш, фада. И така, твоето окончателно решение. Верен отговор, а, онемява. Да видим. Аз съм бил в Рим, но да ти кажа, тази уста на истината не знам къде се намира, в кой площад. Сигурно, там има много площади, много паметници. Според мен ти направи една малка грешка, че много реално търсеше връзката. Нали ти на шега го направи, разбира се, че да. Човек ще проговори италиански, че никой няма се върне в Рим. Все пак става дума за поверие. Поверие, нали? Едва ли някой ще те спре да се върнеш в Рим или ще ти отреже ръката наистина или пък ти ще унемееш. Имало е нещо, което се е случило. В философския смисъл, наистина. Ти си излъгал пред Господ и пред устата на истината. Верният отговор тук е... Ое! Появява се барелев на страшно мъжко лице. Внимание! Пишат ми със зейнала уста.
Вярва се, че ако човек си пъхне главата в отвора... Ръката. Главата му се отрязва и той онемява. Мисля, това е моят сценарий в твоята стилистика на филма на ужасите. Ръката. Верен отговор, ръката му се отрязва. Сега се намира в църквата Санта Мария ин Космедин. Не знам точно къде се намира, но така. Трудничък въпрос за 10 000 лева. Жоро, беше ни приятно, че си на гости. Взимаш 5000 лева. Заповядай да се разделим. Успех. Това е за теб. Както винаги, имаме нови 10 кандидати за слава и едни 200 000 лева. Да ви представя нашите гости. Те са Тодор Хаджи Жеков от София, Светан Вълков от София, Десислава Табакова от Велинград, Надежда Дюгярова от София, Здравко Цветков от София, Иван Иванов също от София, Росица Неделчева и тя от София, Валю Димитров, София, Димитър Минков и той от столицата на България, и Цанко Цветков от Златна Панага. Успех! Играем най-бързия печели. Да видим условието за вас. Подредете реките според континентите в реда Австралия, Африка, Азия, Европа. И реките са А. Дарлинг, Б. Дон, С. Амур, Д. Липопопо. И така, каква е вярната подредба? Коя река на кой континент тече? Започваме с Австралия. И там е Дарлинг. Лимпопо е в Африка, в Азия Амур и в Европа е Тихия Дон. Кой е първи? Това е най-интересното. Кой е първи? Много хора отговарят. Русица Неделчева е първа. 3,40. Роси, поздравления. Да ви видим играта. Заповядайте. Русица Неделчева от София вече се разположи много удобно на стола на богатството. Добре ли си? Добре. Имаш вода, компютър, той не се натиска, се маркира, няма тъчскрин, има други функции. Наясно ли си с компютрите? Работиш в компютърна фирма? Да. Коя? NetAge, се казва фирмата. NetAge? Да. Тя ми е добре позната. Миналото година по това време вашия шеф игра тук. Точно така. Делян и на мене се обадихте. На теб се обадихме след това. И ти ни даде отговор за... Не бях аз една колежка да намеря отговора. Ага. Първа, нали, преди мен, но аз да имах телефон. Е, много се прекара, Делян. Да, вярно е. Имаше този жокер и не го използва. Да, вярно е това. Как му се отрази това на душевното здраве? Съвсем нормално. Изобщо не го забеляза. Добре. Да. Той можеше да победи играта. Можеше да. Много ме хвана яд. Всички ни хвана яд. Роси, вие ще можете ли да победите играта? Най-малко ще опитам. Добре. Има ли такъв жокер? Ще се опитам. Има. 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 Делян, да не вие жокер? Ми, сега... Да, същата конфигурация. А, хората са в офиса и чакат. В офис. Вместо отидат за вечерят между 8 и 9, те чакат. Да, много съм трогната, наистина стоят до... Добре. Да чакат. Тук сте с Пенчо. Да. Ще ни го представите ли? Пенчо Георгиев. О, и второ име има. Добре. Живеем заедно от около 5 години. Колега ми е. Добре. И той работи в NetAge. Защо го избра? Защото е умен и красив. Не си лоша. Браво! Браво, Пенчо! Успех! Да почваме, Роси. Правилата. Както за всички участници от новия сезон, така и за теб. Само 12 въпроса. Първият е за 400 лева. Минаваме през едни 500 за разгрявка. Напрягаме се здраво за 5000 лева. И от тук нататък Шампионската лига. Стигаме до 200 000 лева. 50 на 50, обади се на приятел, помощ от публиката. Помагай си, когато трябва, използвай ги, за разлика от господин Павлов. И така, Русица Неделчева от София започва своето шоу сега.
първият въпрос. Кое от разговорните наименования за куче е едновременно име на пръст на ръката? Ое. Пес. Котре. Вълкодав. Коферман. Замислих се, кой ли би бил пръста вълкодав? Но в случая е верен отговор Б. Котре. Аз се сещам за един, но е много рано. Да видим. Верен отговор даваш. А Коферманът какво е? Сигурно от кофер? Сигурно. И от доберман? Никога не съм чул. Следващият въпрос. Как европейците наричат инструмента, който прилича на плосък гонг? Наричат го так-так, тук-тук, там-там, тук-там. Верен отговор Це, там-там. Да видим. Браво! Верен отговор. Другото име е китайски гонг. Струва ми се, а имам информация от моите сценаристи, да сте проучвали по интернет, търсили за теб и за Пенчо, че това, че бързо отговори на музикална тема, не е случайно. Изкушена си от музиката. Вярно е, да. Разкажи. Аз съм изкушена като любител. Надявам се, че съм добре образован любител. Иначе, като хобби, ходя на уроци по пеене. Ага, меломан или пееш? Ими двете. И двете. Пееш меломан. Пееш меломан, да. Добре. Какви са ти амбициите? Толкова много реалити формати има в момента, включително и в нова телевизия Пейсмен. Аз се явявах на кастинг, много се изложих. За кое бе? Прибрах се вкъщи. Скажи, чакай, по-далеч. За Пейсмен? Да. Миналата година. И кои ти бяха комисията? Не знам, ги познавам. Трима души в една стаечка бяха. Не бяха ли там Слави и Евгений? Не. Той има предварителни кастинги, защото те не могат да прислушат всичко живо, което се беше явил. Аз бих те прислушал, но Пенчо е тук. Мисъл... Абе, я те прислушаме. Прислушаме? Да, е с кой парче се яви там? Ами, не помня. Честно казвам, не помня. Значи на Марая? Не. А ти по-алтернативно ли го даваш? Ами, по-джаз, рок. Добре, дай нещо. Айде, друг път. След предаването, като спечелят 200 хиляди, ви обещавам да ви изпея 200 нещо. 200 хиляди аз стриптиз ще ти направя. Не, сериозно, моля ви. Нямам глас. Hey. Нямам глас. Пей без мен. Нямам глас. Пей без мен. Нямам глас. Добре. Въпрос за 1000. Пенчо да изпее нещо тогава. Той не ще да пее. Не ще. Той не ще. Кой следите не е забранено в Антарктическия договор, подписан през 1959 година във Вашингтон? Изпитание на оръжие. Създаване на суверенитет. Складиране на отпадъци. Или свободен достъп на учени. Значи, признавам си, че за Антарктическия договор, подписан през 59-та, нищо не знам. Така че сега трябва да мислим. Антарктическия договор, вероятно, както личи от името, би трябвало да регулира... Какво? Човешките дейности в Антарктика. Предполагам, поне. Точно така. А веднага ще отхвърля свободен достъп на учени, тъй като няма никаква логика да се забрани учените да посещават Антарктика. Кое следните не е забранено? Не е. Тоест разрешено. Може така да се преведе? Да. Разрешено е да ходят учени, да се изпитват оръжия, да складират... Значи другите... Отговор А и С са така неприятни неща на изпитанията на оръжия. Могат да са вредни. Тоест, логично е да не са забранени. Тоест, логично е да е някакъв парадокс, примерно, ако това е разрешено. Същото със складиране на отпадъци. Създаване на суверенитет. Създаване на суверенитет е много интересно, защото Антарктика на практика е обща територия. Дали би могла някоя държава или някакви хора да се заселят там и да обявят държава, да си обявят суверенитет? Да, аз ти и Пенчо. Например, да. Ами аз тук ще помоля публиката да помогне.
рано-рано, но по-добре. Без да бързаш, нещо си много бързо. Не, аз не бързам, наистина не бързам. Ми? Логично е да е забранено да се изпитват оръжия и да се складират отпадъци. Значи, на мен ми се струва доста логично да е забранено и да създава суверенитет, честно казвам, защото тогава наистина всеки би могъл да се засели там и да си основе държавица. Но всъщност, що пък не. Ей? Какво от това? Не, нека да попитаме публиката. За всеки случай. Добре, Роси. Да видим какво ще решат нашите суверенни граждани на публиката ни. Кой е този отговор, който търсим? Кое от следните не е забранено в този договор, подписан през 59-та година? Изпитание на оръжие, създаване на суверенитет, складиране на отпадъци или свободен достъп на учени? Моля ви, гласувайте сега! Какво казват хората? Кое от следните не е забранено? Е разрешено. Боже, колко съм глупа. Да. Еми един жокер по-малко. Благодаря ви много. Свободен достъп на учени отговор Д. Окончателно решение. Окончателно решение. Ще изхвърлим суверенитета. Направо ще го отхвърлим. Да видим. Преди 5 минути много държеше на него. Трябва да се чете въпроса. А, що? Еми, понякога е полезно. Кой знае как се е вил и европейсмен по същия начин? Нещо си изпява от румански фулклор. Верен отговор! Да. Така да е. Няма какво да го дискутираме повече, но иначе свободен достъп на учени, всеки може да си изпрати учените там. Това е. През 91-а в Мадрид беше подписан още много интересен договор за тази територия и той слага 50 годишен мораториум, вето върху използването на полезни изкопаеми. Да не му хрумне на някой държава или корпорация да отиде и да копае там. Въпрос за 1500 лева. Кои герои от анимационния филм Ловен сезон говорят с шотландски акцент и налитат на бой с шишарки? Елените, скунксовете, катериците, патиците. Ха-ха! Страшен късмет. След гафа с антарктическия договор. Сега с този филм не съм гледала. Ловен сезон. Нормално. Но, щом налитат на бой с шишарки, ми се струва доста нелогично да са елени. И патици ми се струва да са нелогично. И ми се струва нелогично да са скунксове в Шотландия, доколкото ми е известно, няма. Така че аз тук все пак ще рискувам и ще дам отговорце катерица. Да видим. Много удобен момент да включим и Пенчо. Пенчо, какво мислиш по въпроса? Правилно ли отговори тя? Ами аз не съм го гледал този явно забавен сериал. Но имаш много секси глас. Бас баритон. Ой, пеете си вкъщи. С катеричката. Катеричока и катеричката. Аз само на ум. Мисля, че да е права по въпроса. Не случайно използвам думичката катеричок. Тя се използва там. Главният катеричок е Мак Скуизи. Верен отговор. Следващият въпрос. Сорт на кой оцветен зелено плод носи името на австралийската градинарка Грани Смит? Ябълка, лайм, авокадо, смокиня. Всичките са зелени. Кои повече, кои по-малко. Смокинята понякога е зелена, понякога не. Сега, ябълките биват и червени, и жълти, но аз имам някакъв спомен, че съм чувала за ябълки Грани Смит. Просто... Чудесно! Съм го чувала или чела някъде. И ще стрелям, тъй като отново нямам нещо друго, на което да се опра тук. Отговоря А, ябълка. Окончателно решение. Да, смятам, че съм го чувала някъде. Отговоря ябълка. Да видим.
англичанка по рождение, Мария Ан Смит, както е истинското име, или Грани Смит, се преселва в Австралия, където занимава с овощарство и култивира този сорт ябълки. Верен отговор! Доста работи, култивира го от дива ябълка. И нейните последователи по-късно наричат точно тази ябълка на нейното име. 2500 лева. Името на коя държава означава земя на арийците? Тибет, Тайланд, Мароко, Иран. Тук, Роси, разсъждения. Аз тук имам версия, че е Иран. Обаче, значи арийците са от Индия. В смисъл, ариец, термина, ареала, най-древния, в който индоевропейските племена, белите, са дошли, се смята, че е в Индия. Супер! И оттам те са разселили по всевъзможни краища на земята, най-вече в Европа и в Близкия изток, от Индия насам, по пътя. Ага, да. Това ти е версията? До Европа. Би могло да е Тибет. Мароко е доста малко вероятно да е. Не знам отговора, но... от друга страна има стричката Ар в името, което... Го има къде? В арийци. А къде го има? В кой отговор? Мар? В Мароко. Мароко. Той е Мароко на английски. По-скоро не е с Ар. Мароко на латиница. Нещо друго е най-вероятно. Тайланд. Тайланд определено не е държава на серийно турици. А от тайландци? От тайландци. Тайланд. На ланд е английската дума за земя. Тай, честно казвам, нямам представа какво е, но... след като ланд е от английски. Тай. Тай. Абе, Тайланд ми е малко вероятно. Остават ми Тибет и Иран. Двата ми най-вероятни отговора, честно казвам. Какво те насочва към Тибет? Каква асоциация вадиш? Единствено това, че е близо до Индия. Единствено това. Иначе от самото име на държавата по никакъв начин не мога да се извади асоциация. Аз честно казвам, за Тибет не знам много. Арийците са известни с това, че структурата на обществото е на принципа на военна каста, която управлява. То там се е разпространило и в европейските държави. Това е така наречената аристокрация, то пак корена е Ар, оттам идва, защото тая военна каста, всъщност аристократите, управлява. Сега Тибет, честно казано, нямам някакъв спомен да управляват военни аристократи там. Като в Иран. В Иран се установява точно такъв тип общество. С аристокрация, с династии, с... много клоня към Иран. Отговор де Иран. Окончателно решение? Да. Без да използваш някои от джокерите? Без. Да видим. Драги Пенчо, ще се включите ли тук? Абсолютен лайк съм по въпрос. Добре. Ами... ариец и земя на арийци. Това са оригиналните носители на индоевропейската цивилизация и говорят на езика, от който произхождат всички индоевропейски езици. Доста хора смятат, че съществува отделна раса, която е техен наследник, нали? И до ден днешен, чистата арийска раса. Но те са болни мозъци. Знаем. Знаем за кого говорим. Твоята логика, която извади, че те тръгват от Индия и се спрели някъде, да кажем, в Иран, по пътя насам или към търсене на щастието, е доста силна. Стига да е вярна. И тя, за мое съжаление, като куче пазач на тези пари,
Е, вярна, и ти продължаваш нагоре. 2500 лева. Браво, Роси. Взе още 500. Отръфа ми още 500 лева. Но усещам, че играча в теб се събужда. Давай. 5000 лева. Никаква полза. Трябва да те държим будна и топла. Наследник на коя институция на католическата църква е днешната конгрегация за доктрината на вярата? Швейцарската гвардия. Кардиналската колегия. Светата инквизиция. Ватиканската библиотека. 5000 лева. И чек. Ватиканската библиотека не е конгрегация. Тя е библиотека. Добре, какви тия въпроси сега? Не може ли по-лесни? Добре. Значи, ватиканската... Моля. Ми давам... Ами ето, даваме ти един въпрос за 5000 лева, в който ти само след 3 секунди казваш, че един от отговорите не е верен. Това сложен въпрос ли? Ще видим сега. Ватиканската библиотека. Конгрегация за доктрината. Конгрегация е събрание на хора, все пак. Светата инквизиция... Не съм много убедена, че е действаща институция. Макар че като нищо може да се окаже, че е действаща. При всички случаи, в наши дни не чуваме много за нея. Тя е доста дискредитирана. Освен всичко останало. Остават кардиналската колегия, швейцарската гвардия. Съм много изкушена от швейцарската гвардия, която пази папата. Кардиналската колегия звучи най-логично, защото кардиналската колегия, освен че избира папата, предполагам, че има мандат така да се изказва и да взема решения по спорни въпроси. По отношение на вярата. Особено на католическата. Най-малкото това име е техния висш съвет, който... Аз просто не виждам кой друг... Политбюро? Да, тяхното политбюро. Коя друга институция би могла да бъде натоварена с тази отговорност да взема решения за това, кое е отговаря на доктрината и кое не. Много е логичен. Кардиналската колегия ми звучи много логично. Еми, ето. Помисли. Наследник на... Ами, аз естествено отново не чета въпрос както трябва. Наследник на коя институция е днешната конгрегация за доктрината на вярата? Значи, предвид, че не знам коя е конгрегацията за, за доктрината на вярата, на мен се ми се струва, че това ще трябва да е някакъв такъв съвет, който взема решение за това, що е то доктрината на вярата и какво, какво влиза там и какво не. Супер. Значи, Ватиканската библиотека продължава да изключва аз обаче. Останалите... Мария тази библиотека, за какво? Швейцарската... Добре, в такъв случай наистина най-логичният отговор е Светата инквизиция, тъй като тя е някаква недействаща институция в момента или поне не по този начин, по който е действала и действително е дискредитиран, действително има смисъл, ако се искали да я запазят, да се преобразували в нещо друго. Днешната конгрегация. Да, бившата Света инквизиция се е преименували на конгрегация за доктрината на вярата, както БКП се преименува на БСП по едно време, всички помним най-вероятно. Сега въпрос е дали да рискувам или да ползвам жокер. Ще рискувам отговор с Светата инквизиция. Още веднъж ще те попитам окончателно решение. Можеш да повишиш финансовите си активи с още 2500 лева? Може да загубиш 2000 лева. Мога, да. Имаш и трети изход да спреш. Ще рискувам. Отговор с Светата инквизиция. Да видим. Може би извярат Пенчо ще се буди и той вече ще се включи по някакъв начин в шоуто. Освен с този дълбок глас. Но ако не, поне да чуем дълбокия му глас. Пенчо, какво мислиш по въпроса? Доста разсъждава тя. Да, и според мен не стига до логичен отговор. Но може би съм подведен от нейните разсъждения, така че ще си запазвам мнението. Именно успя да ме подведе. И това е верният отговор. Поздравления. Браво, Роси! До 2005 година някъде, да, шеф на тази институция е самият Йозеф. Йозеф. Ратцингер, сега известен като Бенедикт 16.
Заповядай, 5000 лева от шоуто, абсолютно честно спечелени от теб. Пред всички. Давай още, давай. Давай. Давай, въобще да не искам да слушам как пееш. Добре, и аз не искам да пея така, че... 10 000 лева. Следващия въпрос. Русица Неделчева играе, дами и господа, от София. Два жокера и останаха. Разновидност на кой минерал е... алабастърът, калцит, гипс, кварц, слюда. Боже, това, което знам за алабастъра, е, че е бял. И поетите сравняват женските прелести с алабастър. Значи е нещо. Много знаеш, бе. Бяло и гладко и нежно. Е, къде си го чела това? Кой е поет? И някакви поети, сега не помня. Поет на кой? Пенчо Георгиев. Например. Да. Например. Един от тях. Той е? Алабастър. Ох, лошото е, че всички тези биха могли да са. Тук нямам абсолютно никаква идея, знам си. Знам, кой е минерал. Кой е минерал? Гипса май не е минерал. Гипса е строителен материал, който се добива от нещо си. От варовик, примерно, не знам. Кварцът. Кварцът би трябвало да е прозрачен. Алабастъра. Не, че съм виждала алабастъра, но аз си го представям плътно бяло. Аз съм за между калцит и слюда, честно. Давай! Избери едното. И по-скоро тук ми се струва, че ще ползвам 50 на 50, а не... Добре. А не обаждане. И това може? Ако ще ползвам жокер въобще. О, я не ползвай. Не, сега ще кажа един калцит, ти ще видиш. Се калцираме. Се калцираме веднага, да. Кварц, кварца минерални. Боже, нямам какво идея. Добре, 50-50. Откъсна ти се от сърцето? Да. Ти откъде си? Къде си родена? От Русе. Русица Неделчева моли компютъра да влезе в шоуто сега. А, сега ли? Гипс срещу кварц. Кварц срещу гипс. 10 000 лева. Разновидност на кой минерал е алабастърът? Отговорът е кварц. Окончателно решение? Да. Да видим. Дами и господа, ако искате да сте тук, на мястото на Русица, да изпитате тези емоции, готини са, нали? Да. Тръпка. Адреналин. Да. Минерали, да. Кварц, гипс, всичко това. Пуснете текст TV с SMS от мобилния си номер. Телефон на номер 1582. А нейната игра ще продължи след рекламите, сигурен съм. Здравейте, на стола на богатството е Русица Неделчева от София. Тя е маркирала отговор на въпрос за 10 000 лева. Разновидност на кой минерал е алабастърът? Гипс или кварц? Съвсем набързо, предисторията, ако сега се включвате на вълните на нова телевизия, което не е възможно, тото трябва да гледате Стани богат от 8, нали? До 9. Да. Което правите вие в целия офис. Те чакат, те чакат. Сега апропо ми хрумва, че тя дава кварц, кварц, кварц. Кварца е аметист, цитрин, калцедон. Те са... Всичко това е кварц. Те са жълти, виолетови, зелени, има бели. Може ли да звъннем на господин твоя шеф, да го чуем как е? Ми, добре. Макар се съм дал друго име. Но той е там, де. Аха. Не, друг колега просто. Нищо. Друг колега. Офиса ви. Да. Вие, които играхте с него тогава, да, и той не ви използва, нека да чуем... Мнението им. Име. Добре. Колегата. Просто така си го записала. Колегата. Джордан. Джордан. Да, Йордан Илчев. Всички го знаят като Джордан. Джордан. Пенчо, как го знаете? Като Джордан. А, Пенчо, как го знаят като Пенчо? Като Пенчо го знаят. Добре. Звъним на Джордана. Нормално, няма да му казваме, че ти си маркирал. Вечер. Джордан. Да.
Здрасти, Ники Кънчев. Здрасти, особено ми е драго. Да, на спикър съм, нали? Усеща се. Да, как е нашето момиче? Как се представя? Много добре, по-добра от... Той е вашият шеф. По-добра, бе! По-добра, бе, от този Далянчо. Далянчо! Ти... Що не е спечели парите, бе, човек? Колко те чакахме, той е шампион, го създавахме, ти беше на две крачки. Що не се добри на офис? Сега имаме втори шанс, Роси ще ги вземе. Ето, затова ви звъним. Бъдете готови, 30 секунди по нашите правила тя чете. Всички сте там на полуседините, нали? Целя ви. Колко компютри са включени? Целя не тече. 4, 5. Толкова много компютри не вярвах, че имате. Готови, Роси, старт. Български минерал алабастър. Разновидност на кой минерал е алабастъра? На гипс или на кварц? Какво? Какво? Гипса. Гипс. За колко секунди го казах? За 10. Браво, браво, момчета, им ръкопляскаме. Браво, Джордане. Подобрихте рекорда. Подобрихте рекорда. Целувам ви всички в NetAge. Ще има много за вас. Чао! Айде, чао, чао, Ники. Чао, чао на всички. Не може ли най-близките да те гипсират по този начин? Да видим верния отговор. Е, ти го казаха. Вярваш ми? Вярвам. Някой е кварц? Може да е кварц. Google не лъже. Така, беше хубаво. Да, на месец. Поиграхме. Поздрави наистина на момчетата и на момичетата. Росица Неделчева, 5000 лева. Чао и на Пенчо. Дами и господа, ако искате да сте на мястото на Роси, моля ви се, напишете SMS с текст TV и го пуснете на 1582. А сега просто ви казвам чао, какива емоции ще има и следващия път. Това е от нас. Заповядай. Чао. Нищо не ни изпя. Другия път. Давай. Кредити за малкия бизнес от Raiffeisen Bank. С нас е лесно.